Всеки ден хиляди хора в България споделят в социалните мрежи снимки и коментари за опасни участъци, дупки по пътищата, липсващи знаци или инциденти. Обаче, тези публикации остават само във Facebook групи и страници. Те събират лайкове, споделяния, коментари, но рядко достигат до институциите, които могат да предприемат реални действия. За повечето хора е по-лесно да публикуват пост в социалните мрежи – бързо, удобно и с незабавна обратна връзка от приятели и съмишленици. Подаването на официален сигнал, напротив, изисква време, формалности и често остава без отговор. В резултат, обществото знае за проблема, но институциите научават твърде късно. Представете си система, която следи публичните публикации в социалните мрежи, разпознава сигналите за пътна безопасност и ги превръща в структурирана информация за институциите. Точно това прави SMS. AI-базирана платформа, която наблюдава, анализира и докладва. Всеки пост, снимка, коментар или видео се обработва автоматично от изкуствен интелект. Алгоритмите разпознават ключови думи, проблеми, локации и повтарящи се теми. Системата оценява значимостта на сигнала според броя споделяния, реакциите и местоположението. Накрая всичко се обобщава в доклад, който достига до институциите. Без лични данни, без профили, само с фокус върху реалните проблеми на терен. SMS има 5 основни цели. Да подобри пътната безопасност чрез ранно откриване на рискови зони. Да автоматизира събирането и анализа на обществени сигнали. Да превръща неофициалните оплаквания в реални действия. Да гарантира анонимност и етично използване на данните. Да подпомага институциите с ясни и навременни доклади. Общините и държавните органи получават навременна информация и могат да реагират бързо. Неправителствените организации и гражданските инициативи разполагат с надежден инструмент за диалог с институциите. Съветите по пътна безопасност получават данни за разработване на превантивни политики. А обществото – по-безопасни пътища и по-сигурна среда. SMS превръща социалната тревога в институционално действие. От пост във Facebook до реално решение на пътя. Защото безопасността не трябва да е просто тема в социалните мрежи, а приоритет за всички.